В днешното видео ще играем самоубийствения дебелак. Играта, в която ние сме дебелак, който е заспал и е тръгнал да си изпуска бирата. Като ще трябва да преминем през всичките нива, които са сънища и да се самоубием, за да се събудим успешно и да предотвратим това изпускане. Като днешното видео ще играем най-новата част на играта и си нямам представа какви ще бъдат начините за самоубиване. Но като цяло е доста забавна и трол игричка. Предполагам повечето от вас, които ме гледат от повече време, знаят за какво става дума. Все пак за новите изгледайте епизода и ако ви хареса играта, счупете лайк бутона, за да гледате следващият епизод възможно най-скоро. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. А сега ви пожелавам приятно гледане. Значи, не знам вие какво мислите за играта, но аз лично от край време си я харесвам. Та, супер много се радвам, че пуснаха нова част, която се казва Lost Dreams. И без повече приказки, да започваме. Това сме ние и ще задремем. Олеле боже, в някаква пещера съм. Само че по това няма как да се покатеря, нито пък по този. Я да видим насам какво има. А те тук сега всъщност ни слагат нещо като туториал, тъй като това е съвсем нова игра и евентуално има шанс хората да не са играли предните версии. Обстановката е много странна. А! Да си взема наградата, разбира се. А това не е награда! Това е ключ! Аз най-вероятно съм изтървал някъде трофея в началото. Както и да е, продължаваме напред. Това се затвори. Само с това не става, което значи, че най-вероятно трябва да има второ такова. Да. Ето го тук. Грабвам го. И отиваме да го поставим. Само че аз с предмета не мога да се катеря. Така че... А! Малко читнах системата. Няма ядове. Така. Доста добро първо ниво. Надявам се и останалите да бъдат толкова добри. Трябва да взема тази прашка, с която да шибам някой. Или нещо. Сега ще разберем. Ау. Аз още сега ще се самоубия. Така. Как един камък счупи цяло дърво? Нека пробваме. Дап. Easy peasy, lemon squeezy. Чупим това. Наистина брутално ниво. Ей, не успях да читна системата. Трябваше да скоча една идея малко по-късно. Така. Няма ли да се самоубивам вече? Аха, ето, стигнахме. Направихме една доста дълга обиколка. Алелуя! Уху! Плюс. Сега, леко. Само че... ние се връщаме в космическата станция. Като тук миналият път беше адски лесно. Сега обаче аз и нямам идея какво трябва да направя. Това тук свети, най-вероятно трябва да го направя нещо. Кво? А, това е друго ниво! Значи това сега ни е лобито. Интересно. Тук е много завъртяно. Връткаме това, свет на зелено. Връткаме това. И то свет на зелено. Най-вероятно ще трябва да се удавим. Нека се покатерим насам. Опаля. Това тръгна. Това тук обаче все още не работи. О, но виждам как тук тече. Красота. Отваряме това. Ей, сега ще стане страшно. Отваряме всичко живо. Да бъде смърт. А тази ръчка пък какво прави?
Штрак! Направи нова връзка. Супер! Завъртам и това. Няма ли най-после да започне да се покачва нивото? Може би сега? Често казано, наистина не виждам вече какво липсва. Май отворих абсолютно всички кранчи там. Оу! То идеята е не да отворя всички кранчета, ами да стане нещо. Трябва да оцеля правилната комбинация. What the fuck? Това беше гот. Какво имаме тук? Някакъв гачен ключ. Мога да го взема. Само да не го изгубя. Трябва да завъртя нещо с него. Аха, най-вероятно тук. Добре. Добре. Красота. Трябва да го накарам и това нещо да избухне. Тази ръчка трябва да е на другата страна. Ето така. За да придадем още по-голямо налягане насам. О, да! Ще ме отрепеш ли? Ай да видим! О, да! Първото ниво не се брои, тъй като то е било като туториал. И преминаваме към второ. Let's go! Тук режем дърва. Но трябва да разберем каква е целта. Най-вероятно... Ние трябва да се качим горе и да бъдем смляни. Това ще бъде твърде изи обаче. Блъскаме туй. Яба! Аз съм по-здрав от нощчетата. Трябва ми нещо, с което да натисна бутона и да скоча. Най-вероятно ще бъде отново прашка. Ето я, едната статуетка, за която ви говорех. Опаля! Готово. На предното ниво не съм я намерил. Аз тука бъгнах обаче. Може би има нещо скрито на покрива? Най-вероятно е нещо елементарно, което в момента не виждам. А! Аз това мога да го движа? Оле майко! Аз ви казах, че ще бъде нещо... елементарно. И просто трябва да... хвърля едно такова отгоре сега. Само да откараме до там. Ето го. И трябва вместо дървото аз да бъда нарязания. А защо не мога да се хвана? Тъй то... Блъскаме го. Станах на пюренце. Доста изи ниво, често казано. Къде е номер 3? Ето тук. Уу, нещо с планети е. Еха! Разбит кораб! Извънземно яйце? А! По-скоро извънземно растение. Ужас! Какво имаме тук? Чукче! Добре! Ами ако го халосам това... Аз го убих! Оу! Оу! Ясно! Трябва да убием децата на растението. А това какво е? А, просто по-модерен касетофон. Еми, да ги търсим тези деца. Топ точно за най-лесната задача са направили някакъв огромен мап тук са и ходи ги търси. А, статуетката. Здравей. Благодаря. Ама аз намерих само едно. А, ето второ. Ева тук, сладурче. Люп.
Много ми е интересно да видя големият червей какъв е. Оп, още едничко такова. Това е малко по-високо. Скоро май ще излезе. Охо! Той насам ли има? Това е нещо доста по-голямо. Щукчето, нищо не му правя. Най-вероятно трябва да хвърля някой камък. Чакайте само да огледам за други такива по-малки. Май няма. Добре, давайте да се качим тогава. И да си харесаме камъче. То не мога да взема камък. Ами ако скоча аз, дали няма да го убия с дебелината си? Или пък този касетофон? Не, аз не мога да го хвърля до там. Ехе! Не стана то. Насам виждам някакъв паркур, мисля, че трябва да има нещо. Нека отидем. Така. О, да! Има още едно такова. Пляскаме го и него. Абе, онова малкото не ми се струва, че ще ме изяде. По-скоро трябва да има нещо по-голямо. Всъщност... Той е излязло! Иу! Е, това беше гадно. Ама аз как му седнах. Май в момента зареждаме нещо. Като минаваме нивата. Вижте. Изпълнили са се три зелени. Какво следва? Слънцето? Такова сме правили вече. Трябва да отидем и да се ударим в него. Само че тук не е така. Тук сме в свят. Пълен с възглавници! Боже господи! Искам! Приспа ми се! Отивам да си лягам аз. Е, как човек може да се самоубира на такова място? Виждам паркур, който обаче не знам къде трябва да му откара. Това е като мечтаното царство на всяко дете. А! Слонче! Здравей, слончо! Мога да те взема? И най-вероятно трябва да те поставя някъде. Къде да те дяна, бе? А! Добре. Сега горе-долу ми става ясно какво трябва да направя. Само че... Това ме изстрелва много ниско. Айде, де! Хвани се! Може би ако го сложа ето тук... Ох, тия пък се мърдат. Трябва да си направя път от слънчета! Това ще бъде готино, но и много дълго. Докато си ги наредя правилно... Най-вероятно ще отнеме цяло хилядолетие. Боц! Така. Опаля! Да, сега трябва и тук да си сложа слонче. Проблем. А! Чакайте! Това май мога да го блъсна. Да, мога да го блъсна. Няма да ми трябва слонче. Айде, де! Качихме се. Тук има друго. Тук обаче съм пропуснал две. Надявам се да не са ми необходими. Но май ще са ми. Направо ги взимам и двете за всеки случай. Добре, тръгваме с това. И да видим докъде ще стигнем. Добре, ще бъде това явно. Оп. Оп. Кажи ми, че мога да се катеря с него. Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле, това ще бъде много мъчително и бъгаво. Трябва да го оставям всеки път. И най-вероятно ще скоча в слънцето. Не-не-не-не, слънчо! Братчето ми, защо правиш така? Това е много бъгаво. Ето тук ще го оставя. Така. И не ми дава да го взема. Айде, де! Ей, ще си щупя клавиатурата! Качваме се насам. Сега ще се кача да взема и това. Не падаш. Тъй то. Цак.
Идваме насам. Като ще се върна да си взема това за всеки случай. Че не се знае дали няма да ми потрябва. Скачам. Скачам. И да се надяваме, че няма да се връщам назад. Опаля! Добре. Тук виждам друго. Така. Штрак! Добре, горе съм. Дърпаме тази ръчка. И трябваше да дръпна ръчката, за да си направя парзалка. Сериозно ли? Ехо? И какво трябва да направя? Не ми казвайте, че трябва да се катеря по облаците. Защото на мен така ми намерисва. Това ако трябва да го направя, ще бъде сигурно много трудно. Така... Започваме. Слънце номер едно. Да. Оу! То само едно всъщност ми е трябвало. Уху! Скачам върху облаци! Това е брутално. Трябва да отида до слънцето. Мале, искам така и наживо. О, започнах да изгарям. Ще стана като Фокса. Ще стана изгорял арабин. Айде! Гушка! Готов. Прегърнах слънцето и станах насач. Честитка. Да, ние обаче до тук ще приключваме с този първи епизод. Ако искате да гледате следващият възможно най-скоро на тази игра, щупете лайк бутона, абонирайте се за канала и напишете в коментарите, че желаете. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре.